Аре бе. Чуй един път. Ало, искам да попитам, вие взимате ли някакви наркотици? Вижте, взех наркотици, кога искате да ви ги донеса? Взел съм нещо страшно, сметри, щом аз кашлям. Машала, това е нещо ужасно. От умората ми омръзна и мисля много брутално да те подхлъзна. В дискотеката разходчица, да покажеш малко фитнес телце. Тя ще иска да я черпа водчица, аз ще си взем некое уискинце. Икономисване само на уиски не, колко си изискана, браво шарди са ме. От много мислене стана увисване и май само ще си говориме. Абе, гледа ли 300 бе? Влизам от кенефа и се чуда и се мамо да пика или да черта. Сам не е редно и от джоба скубе. Знам, че е вредно, ма то ми убаво бе. Кажи ми, люти ли ти? Искаш да ме минеш ли? Много ясно. Искам само се целуваме. Кажи ми, побъркали се? Всичко е по ноти. Ще те запозная с уникални идиоти. С тебе сутринта унесени на колела. Между бетон след железа, душим закони правила. Ево бе Джони Деп, направили допинг тест. Ам сори дед, спечелих от спортинг бет. Аз се чуда и мал смица или 4 стаен, а ти ме гледаш като Чики Бегеристаен. Абе, не мога повярвам колко много време не ти спре устата. Само не мога разберем това парфюм е или марината. Е така един от моите от Амфет 3 дена не беше спал и да ти кажа, бая се беше умирисал. Некой път много ме дразните с тия хапове. Седим натупани, се чуем какви сте вие бе. На пазалката си вие най-добре на вас, а тая малката мислим да я налазим аз. Идеално сексуално другарче, за такова известно софийско комплексарче. Аха, да вляза, тя ми каза, че ще пази тайна, после разказа на всички. Затова го мраза скайп. С тебе сутринта унесени на колела. Между бетон след железа, душим закони правила. Абе, нема ли некоя нова песничка да изкарвате? Натоварва ли те моето изпреварване? Ети песен, кажи са защо си ядосан. За 2008 не мога не си ударил поне един косъм. Имало ли е нещо в китенцата нервозни? Защо ученцата ти са толкова грозни? Горчиво вино влиза резко и е чудесно. Къде си бе, Веско? За съм нещо страшно, много ясно, че не е като вашето. Това е нещо уникално, помириши. Ветъра не е ли южен? Защо са ти коси побелели друже? Хубаво стана така, че спрех цигарите. Бегам като кон, като младо магаренце. Една ми вика, дай ми го бе. Ти питаме кой наборе, вербата ги пипа най-добре. Жена ти ми вика, майсторе. С тебе